Здравейте, приятели на Сладкия фарма! Това видео цели да ви даде малко повече информация относно убийствата, умиранията и асистенциите в играта League of Legends. Убийства. За убийство се счита, когато един играч отнеме последното количество останала кръв на противник. Златото, което получавате за убийство, зависи от три фактора. Първи. Броя поредни умирания на противника. Отчита се на 10 ранка. При ранг 1 получавате 300 злато. При ранг 2 275 злато. При ранг 3 или 3 последователни умирания на вашия противник 220 злато и така нататък до 9 и повече последователни умирания, при които получавате между 58 и 50 злато. Разбира се, получавате 100 злато за най-първия кил в играта или First Blood. Тук искам да отбележа, че ако вашият противник е умрял 3 пъти, при четвъртия път ще ви даде 176 злато. Но ако е умрял 3 пъти, след което от своя страна е взел убийство и вие го убиете, ще получите 300 злато. Тоест ранковете се ресетват. Втори фактор е допълнителна награда, ако убиете противник, който има натрупани последователни убийства. При 2 получавате 350 злато, 3 408 злато, 4 475 злато и при 5 или повече последователни убийства получавате 500 злато. Тоест, колкото повече последователни убийства вие имате, толкова повече злато давате на противника, ако умрете. Освен това, има и трети фактор, който дава злато на целият ви отбор. Ако убиете противник, който има 1, 2 до 5 последователни убийства, то целият ви отбор ще получи респективно 20, 30, 60, 70 и 90 злато. Остава последно да добавя, че всеки път, когато вие спечелите 1000 злато от миньони или джунгъл кампове, то златото, което давате, ако ви убият, ще е с един ранг по-високо. Тоест, ако сте с 8 последователни умирания и изфармите 1000 злато, при следващото умиране ще дадете на противника си 90 злато, както е при 7 ранг. Асистенции. Това е подпомагане на съотборник в убиването на противник в последните 10 секунди. За асистенция се счита всяко едно нанасене на щита или CC върху противника. CC е Crowd Control, т.е. Stun, Root, Slow и така нататък. Или пък подпомагане на съотборника чрез някакъв вид бъф, щит, speed и така нататък. Тук трябва да се отбележи, че описаните условия за асистенция важат дори когато противника е неуязвим. Например, ако нанесете удар на Kindred, докато той е в ултимейт, отново ще получите асистенция. Златото при асистенциите. Убиеца получава 100% от златото, както описахме преди малко. Асистиращия получава 50% от това злато. Ако са двама или повече, 50% се поделят по-равно. Ето един пример, за да стане по-ясна картинката. 4 човека инвейдваме и помагаме да бъде взето първото убийство в играта. First Blood. Убиеца взима 300 плюс 100, т.е. 400 злато. Останалите трима си поделят половината от това злато или 200 делено на 3, т.е. по 66 злато за всеки асистирал. Самоубийство. За самоубийство се счита, когато герой умре от кула, миньон или джунгъл камп и през последните 13 секунди не е бил докоснат от противник. Самоубийството не дава злато, но противниците получават пълният експириенс от умирането, ако са в рейндж. Това е! Надявам се информацията да ви е била полезна. Ако имате въпроси и коментари, поставяйте ги под видеото, а също така, ако има и конкретна тема, по която бихте желали да научите повече. Чао!